Порцавала плакал на тебе. С тия съкровища и поверия, карти, глупости, измислици и щуроти. Няма никакви съкровища в шласа. Щом баба е оставила картата, значи трябва да има. А, ко стана, бе? А ти изобщо можеш ли да караш? Мога, бе. Защото ако има съкровище, те не биха могли да го открият. Бама, не съм поне малумен престъпник. Готък. Буквално без един лев. Баба е оставила тая карта, защото като сме в този свят, ако намерим някъде едно дърво, може да има съкровища. Всички хора са казвали за те съкровища и аз съм чувал от малък. Кой е това? Това е костенурка, бе, носи къща на главата. И като нас, пътешества. Освен ако някой от тях не притежава дарбата, или не е един от избраните, които могат да чуят света и да докоснат невидимото. А може ли невидимото да бъде видяно и неизреченото да бъде чуто? Маклава, филм-пътешествие из тайните откровения на България.